Здравейте, драги зрители на BNB Action TV. В момента наблюдавате финала на Варна Throwdown. Аз ще коментирам за вас, Велчо Соколов. В момента наблюдаваме финалът на жени аматьори. Woman Scale категория. Може да наблюдавате 5 и 6 коридор. Те са лидерите до момента в генералното класиране. Финалният комплекс на състезанието е дълъг 21 минути. В тази годишното издание на турнирът взеха участие 160 участника в финалната фаза. В категория жени аматьори на финалът участват 40 жени. В момента гледате 10-те финалистки. Комплекса, който наблюдавате, е комбинация от штанги, гимнастика и аеробно упражнение, което в случая е скачане на двойни подскоци на въже. Състезателите изпълняват 15 повторения тяга, след което 15 повторения пръсти към лоста, след което скачат 10 двойни подскока. Браво, браво, Иве! Връщайки се на лоста, те изпълняват 10 клека над глава. 10 клека над глава, след което се изправят на стойка на ръце. Следващото упражнение отново скачане на въже. Целият комплекс е изграден от 3 рунда. И състезателите имат 21 минути, за да го завършат. Изминали са вече 3 минути. Браво, бе! Наблюдаваме във втори коридор набирания до гърди. Специфичното за конкретната състезателка е, че използва бицов хват. Не използва прав хват. Това е рядко срещано. Браво, браво, браво! Вече имаме един рунд завършени. Втори коридор се намира лидерката. Ивелина Георгиева. Премина без никакъв проблем през тягата. В момента ще изпълнява толстобар. Пръсти към лоста. Отново нещо не много характерно. Нейните пръсти минават под лоста. Не се допират в него. Забелязваме и, че в четвърти коридор вече са завършили първия рунд. Виждаме обръщания от ВИС.
Давай! Премина с известни затруднения пред обръщанията от ВИС. В трети коридор виждаме представителка от CrossFit Dreams. Изпълнява тяга. В четвърти коридор Марта в момента пристъпва към клекове над глава. Виждаме добра техника. Лег дисбаланс в клековете над глава. Айде, Иве! Виждаме лидерката до момента да премества штангата в следващите. Започва финалния кръг. Не изпитва никакви затруднения с тягата. Штангата е 30 кг. Нещо различно от това, което сме виждали до сега, е, че в финалът на жени аматьори участват набирания до гърди, което не се е случвало до сега в България. Наистина организаторите на състезанието дигат нивото много сериозно. В момента наблюдаваме Съни в първи коридор. Тя също използва обратен хват. Виждаме лидерката, която отново е на пръсти към моста. Остават само две повторения.
Покажи на тия хора. Ива преминава с лекота през двойните подскоци. Целият комплекс е изцяло изграден върху силата на грипа. Всички упражнения са реално на хват. Както и упражненията на лоста, така и упражненията с штанга. Тук виждаме определени технически проблеми. Съдиите следят стриктно за изпълнението на упражненията. Всеки състезател може да бъде върнат или от собственият му съдия, или от някой от главните съдии. Изминали са 12 минути от началото на времето. Ива пристъпва към последното упражнение с лоста. Браво! Давай! Предпочете да вдигне лоста с изхвърляне над глава. Може би не беше добро решение. Важно е крайния резултат. Остава ти последна бройка. Сега трябва да видим 5 набирания до гърди, след което 20 скока, 20 двойни скока и може да спринтира към финалната линия. Виждаме доста силен контакт с гърдите и с лоста. Остана още едно набиране. Последно повторение. Преминава на двойните подскоци. 13.45 е времето за момента. Браво на Евелина! Тя финишира с 14 минути и 2 секунди приблизително време. 6-7 минути преди таймкепа на тренировката. На арената остават още 9 състезателки. В трети коридор е новият лидер след завършването на Ива.
Ива отиде да подкрепя нейни съотборнички. В кросфита се наблюдава може би едно от най-сплотените комьюнитита в всички спортове. Състезателите се подкрепят изключително много, независимо, че реално са един срещу друг на арената. Един от малкото спортове, в който когато си зала да идеш в страната, всеки ще приеме топло, никога няма да бъдете върнати или нагрубени от някой. В пети коридор имаме определено затруднение с набиранията до гърди. Един от лидерите в генералното класиране. Остава само още едно набиране. Хайде, Стеви, можеш. Отново ново реп. Гърдите нямаха контакт с лоста. Никой състезател не иска да види как се разделят ръцете на съдията. Това е сигналът за ноу реп или повторение, което не се зачита. В момента наблюдаваме... Ето, това беше вече окей. Тя преминава напред. Добре, в трети коридор. Последни скокове. Остават 3 минути до финала. Скока. Още един. Ето виждаме втория финиширал. Минута и 20. 2 минути и 20 секунди преди края на времето. 18:40. В момента лидерът от момичетата, които са останали, е в четвърти коридор. Определено набирането до гърди оказват затруднения на всички състезателки. Клековете над глава най-голямото затруднение определено мобилността. Доста атлети страдат от такива проблеми, след което идват стабилността в раменете. Ето виждате в момента как състезател, който за много по-кратко може да за много по-кратко време може да изпълни 5 повторения от упражнението при необходимата мобилност и стабилизация в раменете. Последни
остават 20 секунди до края на времето. Пет секунди преди края. Браво, невероятно представяне на жените аматьори. Може да си направите сметка колко е трудно изпълнението на този комплект, след като от 10 финалисти само две момичета успяха да го завършат. Страхотно, Ива. Напуска арената. Задачата е 2 минути гребане за метко. Бенем батена жора. В момента ще наблюдавате нещо много интересно. При мъжете професионалисти ще има спор за 10-то място, кой ще бъде 10-тия човек в финала. Между двама представители, един от Перник, един от София. Те ще гребат на тренажори и ще изгребат максимално разстояние за 2 минути. Резултатът ще реши кой влиза в финала от тях двамата. Те с равен брой точки. Виден се намира към нас. Ники е от другия край. Виден е представител на София. Ники е от Перник. Сега ще видим кой ще вземе място в финала. В момента се настройват тренажорите. Две минути и максимално разстояние. Окей, учета, готови сте? Публика, готови сте? Сигнал, песни, бело, учите. Вашите? На Crossfit жаргон 2 минути гребане, макс ефорт. Даваме всичко, което имаме. Особено като знаете какво е сложено на масата. Всеки един от двамата иска да участва в финала. Виждаме доста голямо ръстово предимство за Виден. Неговите загребвания са доста по-дълги. Изминало е почти една минута. Супер равни. 30. Ники определено гребе малко по-интензивно, малко по-бързи загребвания. Виден залага на по-мощни, по-дълги загребвания. 400. И двамата взеха да дигат темпото от 40 секунди. Публиката ги окоръжава. Сега в момента започва да става тежко. 30 секунди остават. Невероятно състезание. Темпото се вдига много. Остава 10 секунди. Нека да видим кой ще е победителят. 5, 3, 2, 1. Време. Виден Нешев е победител. Ръстовото предимство изглежда изигра голяма роля. Браво на Виден.